Финансови уроци от милиардерите. Какво можем да научим от Уорън Бъфет, Джеф Безос и други успешни предприемачи? Здравейте и добре дошли в нашия канал за финансова грамотност. Днес ще разгледаме какво можем да научим от най-успешните милиардери в света, като Уорън Бъфет, Джеф Безос, Илън Мъск и други. Тези хора не само са създали огромно богатство, но също така са оставили след себе си важни уроци за управление на финансите, инвестициите и дългосрочното планиране. Често, когато чуем за милиардери, си мислим за успех, иновации и огромни богатства. Но зад всеки милиардер стоят принципи, дисциплина и финансови стратегии, които могат да бъдат приложими за всеки, независимо от финансовото състояние. Нека видим как техният начин на мислене и техните стратегии могат да бъдат полезни за нас. Уорън Бъфет – мъдрото инвестиране и дългосрочното мислене. Уорън Бъфет, известен като оракулът от Омаха, е един от най-успешните инвеститори на всички времена. Той е пример за търпелив инвеститор, който залага на стойност и дългосрочни инвестиции. Инвестирайте в стойност. Уорън Бъфет не инвестира в акции, а в компании. Неговата философия е, че трябва да купувате акции на компании с добра дългосрочна перспектива, които са подценени на пазара. Той избягва краткосрочни спекулации и се фокусира върху дългосрочния потенциал на бизнеса. Как можем да го приложим? Търсете компании с добър управленски екип, стабилни приходи и устойчива бизнес стратегия, когато инвестирате, дори на малки суми. Живейте под възможностите си. Въпреки своето богатство, Уорън Бъфет живее сравнително скромен живот и е известен със своята дисциплина в разходите. Как можем да го приложим? Живейте според доходите си и избягвайте ненужни луксозни разходи. Съсредоточете се върху спестяването и инвестирането на излишните пари. Разбирайте какво купувате. Уорън Бъфет никога не инвестира в неща, които не разбира. Той препоръчва инвеститорите да правят същото и да се съсредоточат върху бизнеси и индустрии, които познават. Как можем да го приложим? Когато обмисляте инвестиции, избирайте такива, които разбирате. Това намалява риска и ви дава повече контрол върху финансовото ви бъдеще. Джеф Безос – инвестиции в иновации и мислене за клиента. Джеф Безос, основателят на Амазон, е доказал, че иновацията и фокусът върху клиента могат да създадат една от най-големите компании в света. Дългосрочно планиране. Безос винаги мисли с години напред, като планира как да развие бизнеса си в бъдещето. Неговият успех с Амазон е резултат от дългосрочно мислене и изграждане на стабилна платформа за растеж. Как можем да го приложим? Приложете дългосрочно мислене във вашите финансови планове и инвестиции. Фокусирайте се не само върху краткосрочни печалби, но и върху дългосрочен растеж. Инвестирайте в иновации. Безос е вложил огромни средства в иновации, от създаването на Amazon Web Services до разработването на нови технологии. Това е част от стратегията му за развитие на бизнеса. Как можем да го приложим? Винаги търсете нови възможности за подобрение и иновации в собствения си живот или бизнес. Инвестирането в нови технологии или умения може да донесе значителни ползи в бъдеще. Поставете клиента на първо място. Един от ключовите принципи на Амазон е обсебеността от клиента. Безос винаги се е стремял да осигури най-доброто обслужване и преживяване за своите клиенти. Как можем да го приложим? Ако имате собствен бизнес или инвестирате в такъв, фокусирайте се върху нуждите на клиентите. Това е стратегия, която води до дългосрочен успех. Илън Мъск – смелостта да рискува и устойчивостта на иновациите. Илън Мъск е известен със своето новаторство и смелост да поема огромни рискове. Той е двигателят за Tesla, SpaceX и много други иновативни проекти. Рискувайте смело, но информирано.
Мъск е известен с поемането на значителни рискове в своите начинания, но винаги го прави с дълбоко разбиране на това, което предприема. Как можем да го приложим? Поемането на рискове е необходимо, ако искаме да постигнем големи неща, но те трябва да бъдат внимателно обмислени. Важно е да разберем къде инвестираме и какви са потенциалните рискове и ползи. Бъдете устойчиви на провали. Мъск е преминал през множество трудности, включително почти фалита на Тесла и SpaceX. Въпреки това той остава фокусиран и продължава да работи по своите проекти. Как можем да го приложим? Успехът често идва след множество провали. Бъдете устойчиви и се учете от грешките си, вместо да се отказвате. Мислете мащабно. Мъск винаги се стреми към амбициозни цели, от електрически автомобили до космически експедиции. Тази визия за бъдещето му позволява да надхвърля границите на възможното. Как можем да го приложим? Винаги се стремете към нещо по-голямо. Дори ако изглежда трудно постижимо, поставяйте си високи цели и работете систематично за тяхното постигане. Опра Уинфри – управление на богатството и филантропия. Опра Уинфри е пример за човек, който е изградил своето богатство с време и упорита работа, но също така поставя голям акцент върху филантропията и връщането към обществото. Бъдете отговорни с парите си. Опра Уинфри говори открито за важността на управлението на личните финанси и подчертава, че разбирането на собствените финанси е ключ към финансовата свобода. Как можем да го приложим? Следете внимателно своите финанси, създайте си план за разходите и спестявайте отговорно. Връщайте на обществото. Опра Уинфри е известна с филантропските си дейности и вярва, че богатството трябва да се използва за подобряване на живота на другите. Как можем да го приложим? Независимо от размера на нашите доходи, можем да даваме на другите, което не само помага на тях, но и обогатява собствения ни живот. Марк Кюбан. Бъдете активни и инвестирайте в знания. Марк Кюбан, милиардер и предприемач, е известен със своето активно участие в инвестициите и постоянния стремеж към придобиване на нови знания. Инвестирайте в себе си. Кюбан постоянно подчертава важността на обучението и самоусъвършенстването. Според него най-добрата инвестиция, която можете да направите, е в себе си. Как можем да го приложим? Постоянно търсете начини да подобрите своите умения и знания. Това ще ви помогне да направите по-добри финансови решения и да увеличите доходите си. Но бъдете активни инвеститори. Марк Кюбан вярва, че всеки трябва да е активно ангажиран със своите инвестиции, вместо да се доверява на другите. Как можем да го приложим? Следете инвестициите си и се уверете, че разбирате къде отиват парите ви. Не се оставяйте на случайността. Заключение. Всеки милиардер, когото разгледахме днес, предлага уникални уроци, които могат да ни помогнат в управлението на собствените ни финанси. Независимо дали става въпрос за дългосрочно планиране, иновации, устойчивост или отговорност с парите, всички тези принципи са приложими за нашето финансово бъдеще. Надявам се това видео да ви е било полезно. Ако сте научили нещо ново, не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за нашия канал. До скоро!